Вече сме на финала на най-краткото 45-то Народно събрание, но скандалите след всяко заседание на неговите комисии не спират. Дали ще има резултат от тях и точно те ли ще наложат промяната на политическия модел? Видяхме, че след връчените мандати и отказа на трите първи политически сили да съставят правителства, и на прага ни е застава служебно правителство. За това сега ще говорим с политолога Любомир Стефанов и социолога Кольо Колев. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Да започнем с... точно с това, с скандалите, които белязаха 45-то Народно събрание. Виждаме ги ежедневно в техните комисии. Господин Стефанов? Последният скандал, може би имате предвид, тъй като това за 9 заседания самата пленарна зала роди такива по-скоро обичайни конфликти и сътресения, но това, което стана в комисията с гръмкото заглавие да разследва 10 години управление на ГЕРБ. Комисията по ревизията. Комисията по ревизията, заедно с счетоводната и сметната палата, без да се обиждат професионалистите, произвежда скандали. Това беше очаквано. Когато стана ясно, че парламентът е с изчерпан срок на живот и се готвят всички за предсрочни избори, беше нормално всяка най-възможност да бъде използвана за откриване на предизборна кампания и за даване на гласност на някакви неща, които да бъдат служили според мен за основни тези. Тези скандали, възможността за откриването на тази предизборна кампания ли са? Вижте, просто вижте от миналата година поведението на госпожа Манолова и по-преди това като омбудсман. Тя търси всяка една такава възможност за публичност, която да даде възможност да се закрепи и да остане разпознаваема като основен опонент на Борисов. Тя не че не е разпознавана като такава, но в един момент тази година протести май като че ли повече няма да има и трябва да има някаква енергия в тези двигатели, които да вкарате в следващото народно събрание. Естествено и други партии и лица заявиха интерес, че тази комисия трябва да свърши работа. Ако не ми лъже паметта, даже и от ГЕРБ заявиха интерес техната работа да бъде разследвана. А само, че въпросът е с каква цел и защо и как се прави. Ако ще се прави стил позорище, т.е. просто да се хвърлят някакви неща, без да се изчака тяхното доказателство от там правораздаване и правосъдна система, нещата изглеждат наистина като кампания. От друга страна, обаче, начинът по който реагираха ГЕРБ в тази комисия, атакувайки буквално физически хората, които искаха да кажат нещо или поне да го воля и заявят някаква гласност. Също е жалко. Да. Беше наистина странно. Те се опитаха едва ли не да ги набият пред камерите. В смисъл, не се прави така. Ако имаш ясната убеденост, че си прав, има правосъдна система, изчакваш ги тия хора да кажат и да се самозакопаят, да напрощават за израз. Господин Колев, точно на това ли заприлича тази комисия, на някаква предизборна кампания, нещо, което и вицепремиерът в оставка Томислав Дончев заяви, че комисията Манолова е предизборна драматургия. Без съмнение има и предизборна драматургия и без съмнение пък има и желание нещо да се направи. И едновременно с това, нали, в съчетанието на тези двете, та наистина направиха опит да го превърнат в някакво позорище от една страна, но едно позорище, което първоначално беше насочено към това да разобличи, да опозори ГЕРБ, след което нали, едва ли не почна да се самопозори с крясъци и викове и накрая и тата реакцията на депутатите, участващи вътре, едва ли не, които ще стигнат до саморазправа. Жалка работа, която отново ни показва, че липсва както институционална култура, така и самите институции. Вижте, тези неща, тук важното е не просто да се посочи този е такъв, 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 и онзи пък и инакъв, а трябва да има реална институционална реакция. Институция, която да подхване нещото, да го свърши, да отсъди, да отмери, да каже този е такъв, този такъв, този затвора, пък тук няма нищо. За съжаление, вече толкова години, като че ли институциите в България изчезнаха и останах едва ли не само пазара и позорището. Това е тъжното и това е големият удар, който нанесе, да бих казал, и дългогодишното управление на ГЕРБ в това отношение. Защото, нали, така идеята, че може да се управлява еднолично от джипката, както се казва, така е безумно. Управлява се чрез институциите на държавата и така трябва да бъде. А всички те, едва ли не като че ли бяха принизени до просто изпълнители на височайши повели.
Нека да кажем и ще се стигне ли до реални някакви действия, решения от тази комисия? Госпожа Мая Манолова заяви, че чрез тази комисия се най-сетне се осветява корупцията. Това е нейният прочит, разбира се. Моят прочит е следния. По принцип тези практики на публични изслушвания са изключително оздравителни за демокрацията. Когато се натрупва някакво обществено напрежение, законодателната власт, в случая България, парламента на Съединените щати, Конгрес и Сената на Дътном, сформират комисия, която има публично изслушване. Викат се някакви хора, не да се стигматизират, да им се каже, вие сте виновни преди да сте си отворили устата, а викаме ви тук да кажете пред нас, народните представители, да чуят нашите граждани, нашите избиратели, какво всъщност се случва с цялата работа. Тъй като не може всеки да влезе на затворен съдебен протест или на каквото и да е, не може всеки да бъде прокурор, пък не може да гадаем и само по медиите какво всъщност вие сте направили. Явате тук и си кажете, ние ще ви попитаме, а чрез нас смятате, че ви питат гражданите. От друга страна съм съгласен с тезата на колегата, че тази комисия се яви в един момент отдушник и се явява отдушник, тъй като институциите наистина бяха станали функция на доста обранна върхушка в партия ГЕРБ. И оттам нататък някакви хора по собствени причини или по наложени им ограничения не си вършаха работата, както би трябвало институционално дефинирано да се случва това. И в един момент се случва така, защото липсата на доверие в публичните институции и представители на държавата кара едни хора да отидат тук и да намерят микрофон за болките си, да си ги кажат. Дали са реални, дали са нереални, предстои да видим прокуратурата и съда, като си свършат работата, ако се стигне до съд, разбира се. Но самия факт, че има такова огромно натрупано недоверие в институции, са призвани да бъдат бранители и защитници на реда и сигурността в държавата, е много показателен. Това число и на същото се отнася и до медиите до голяма степен, които така поставени под капака от една страна на кризата, разбира се, икономическата криза, след това коронавируса и всички тези неща, и от друга страна, разбира се, и политическия натиск, в крайна сметка запушват и този канал на изява. И от една страна нямаме институциите, нали, които са поставени под похлупак, от друга страна и медиите са поставени под похлупак и съвсем естествено на общественото напрежение избива. И в това число по някой път избива, както виждаме в тази комисия, в малко уродливи форми. В този смисъл, нали, хубаво, трябва да се направи, трябва да се разследва всички тези неща. Но крясък, патос на истерията, ако щете, в случая на мен поне ми идват малко в повече. Какво обаче чуха гражданите от всичко това? Не беше ли точно това проблемът, липсата на диалог, именно тези скандали, тези крясъци, за които говорим сега? Не беше ли точно това проблема на 45-то народно събрание? Чуха това, което очакваха да чуят, между другото. Чуха, нали, за злоупотреба с власт, за старата история, ако щете, тип Суджук Гейт, мръсни игрички във взаимоотношенията на властта и икономическите субекти. Чуха за потъпкването на институциите и подчиняването им на върховната изпълнителна власт. Все неща, които ние чуваме в продължение на години. Това не е от вчера. В този смисъл, гражданите чуха това, което очакваха да чуят, нали? Но така по-концентрирано, ако щете. Така че това ще има, без съмнение, това ще има ефект. Въпросът е да се остане само при крясъка. А затова казах, трябва институционална реакция. Нали, не прокуратурата, добре, искате, че сте независими. Така. Хубаво, трябва да вземете отношение по тези въпроси. Не да се биете, ама не, тук ние, те искат да ни махат. Не, вземете отношение по тези въпроси. И конкретно и информирайте обществеността непрекъснато, защото виждате какво е напрежението. Просто е така да седат и да кажат, ама не, ние сме независими. Как да ви кажа, няма да стане. Липсва ли точно информираността на обществото? Липсва. Очевидно липсва, но до някъде не липсва, тъй като
тези сензации, които избухват в тази комисия, са поредната порция, която получаваме. Ние станахме от известно време, как да се каже, потребители на политика на скандали. Даже политиката все повече отсъства, скандалите все повече доминират и поради това гражданите наистина се изненадани. Това, което се случва в комисията, е напълно очаквано. Всеки някъде подозира. Дали беше пред телевизора, дали на раздумка с приятели, дали по пътя, докато шофира колата или се сблъска с някакъв институционален проблем, че някъде някой нещо нарежда и задължително в негов ущърб. Това параноично отношение към държавността, към държавата ти, пък ражда концепция за открадната държава, оттам за проблемите, които се случват и за липсата на прозрачност. Но в крайна сметка се натрупва едно неудовлетворение, което го видяхме, избива в няколко насоки. Едното от тях е партията на господин Трифонов, която си абсолютно такава на недефинираното недоверие и на желание да разкараш всички и всичко, които в момента са на власт. Без да знаеш какво ще ги смениш, просто трябва да ги махнеш. Това е културата на отрицанието, ако щете, която в момента се дефинира като феномен. Но това, което на мен ми е интересно, е, че отново излиза като доминанта темата за възмездието, без да е ясно, че да, тези скандали в комисиите, които виждаме, тези проблеми, за които чуваме, ние първо не сме изненадани, защото малко или много сме ги подозирали, а голяма част от тях са градски митови легенди, но в крайна сметка не разбираме и политиците не правят труда да обяснят на гражданите, че възмездие те не могат да въздават, това е в други ръце и други му дадено, но те могат да направят промяна в системата, така щото тя да работи, институциите, които са призвани и дефинирани да вършат тази работа, да надзирават реда, да си я вършат. Защото в крайна сметка, пак казвам, говорим за категории от различен порядък. Възмездие и справедливост – различни неща. Ако трябва да говорим за равносметката на 45-то народно събрание, което е най-краткото, какво успяха да постигнат депутатите в това народно събрание? Господин Колев? Ами в общи линии, както съм с кошера, кошерът е разбунен, нали, но малко мед е събран. Така, очевидно има брожение, очевидно има разрояване. Но откъм, наистина откъм меда, откъм реалните действия, нещата са малко. Само промените в изборния кодекс? Еми вижте, това не е сериозно. Значи правим избори, за да създадем нови правила за избори. Това е нонсенс. Избори се правят, за да се създаде ново управление в една или друга форма. Тук, нали, още веднага с затварянето на изборните урни, казват, си, сега ще направим най-страшните избори на света, още по-тесни. Добре, бе, те нали бяха честни, имаше наблюдатели и така. Ама сега ще бъдат още по-честни. Хубаво, да, ама ние не искаме да правим най-непрекъснато избори. Не искаме да направим ново управление. Управление, което взимате предвид тези проблеми, с които с колегата говорихме до сега. За принизяване на институциите, изчезване на институциите, злоупотребите с власт и всичките тези неща. Но не, те казват, тук сега ще правим. И се води една страшна битка по въпроса. Битка често пъти безмислена и без връзка с главния мозък, разбира се. Така че, да, кошерът е разбунен, но мед не е събран. За да се надяваме, че тези от този парламент и от миналите избори и баталиите след това ще послужат на следващите народни избранници да така, като една предупредителна лампа, че все пак трябва да търсят и да намират, освен различията помежду си, които да ги определят, трябва да намерят и допирните точки в името на обществото и на проблемите, за решаване на проблемите на обществото. Заговорихме за новото управление. Предстои ни обаче служебен кабинет. Какъв служебен кабинет очакваме да видим от президента Румен Радев, който се очаква да издаде указа за него? Ти като Мечо Пул да ви отговоря, какъвто такъв. Какъвто го назначи, такъв ще сложи. В крайна сметка това е негова функция, негов прерогатив конституционен, тя да свърши работа. Работата на служебния кабинет е само една, да организира избори. Да, има функциите и пълномощията на всеки нормален кабинет, има тълкователни решения на конституционния съд. По тази посока и никой не може да издевателства, да му вменява това може, онова не може. Да, за някои неща му трябва народно събрание, в случай ги няма, значи не може да ги направи точка по въпроса. Но най-важното нещо да гарантира, защото тези избори, които ще проведем по новите, те не биха нарекли цяло нова методология, тъй като сменихме някакви детайли, които надявам се да не объркат цялостната схема, да произведат избори, които да бъдат с безспорно легитимен и
взаимно припознат и разпознат характер от всички, и от граждани, и от политици. На предните избори, в това студио казах, всички политически играчи положиха чудовищно количество усилия да убедят гражданите, че изборите ще бъдат сбъркани, че резултата ще бъде фалшив. Сега, като направиха някакви козметични, смея да твърде, промени, изключая премахването на броя на секциите в чужбина, друго по същество, нищо не се променя според мен. Машините са екзотика, която е първа, представим дали ще видим дали не излезе през носа като разход и като организационни усилия или не. Но по същество, служебният кабинет трябва да свърши работата, да организира изборите, да ги проведе и така, като дойде 11 юли, да не си задаваме въпроса къде сбъркахме, а всички да седнат на маса и да кажат да, резултатите може и да не ни харесват, ама те са такива, каквито гражданите искат. И да минем на следващата фаза, която сега пропуснахме много драматично, че политическото представителство е изпратено да представлява политически едни граждани, а не да си разменя епитети и да се държи като улични банди. И сега служебното правителство трябва да ни убеди, че ще имаме честни избори? Служебното правителство, според мен, трябва да въведе малко или много спокойствие на терена. И в този смисъл да, спокойствие в това число и по отношение на изборите. Спокойствие, че страната се така е управляема в рамките на конституционните норми. Аз не очаквам някакви особени фойерверки, изхвърлянки и така нататък. Покрай служебното правителство искам да подчертая, че хич не е лесно да бъде създадено, тъй като президентът ще трябва да търси хора, които все пак имат опит, които са били министри, заместник министри в редовни или в служебни правителства, защото те няма да имат време, те първа да се учат, те и сега. Трябва да подхванат работата веднага. Тези хора не са чак толкова много. Част от тях пък не искат на байролозе. Нали, за какво... Той вече си има в CV-то, че е бил министър или къде си. Защо му трябва да си жирато сега и работа, и време? Тази връзка познати имена ли ще видим в този кабинет? Заговори се вече за определени имена, спрягани имена. Вижте, нека да не влизаме в това, защото заговори се. Да, много се говори за много неща напоследък. Аз не очаквам някакви ярки политически фигури да участват в служебния кабинет. Тук можем да кажем просто, че Корнелия Нинова, да кажем, направи поредната политическа грешка. Не изстига, нали, че изолират от останалите политически партии, но сега и тя пък се метна и срещу президента Радев, който, както казах, е в тежка ситуация да търси подходящи хора за министри. Но Корнелия Нинова казва, не, ама то аз да ги одобря. Чакайте, как става тая работа? Нали, по същата логиката, президент след това трябва да отиде при другите политически партии, те да ги одобрят. Ама не, ние, защото така тук при нас е така. В този смисъл, нали, поставя президента в невъзможност, в това число да използва дори и позитивни, хубави хора от нейната партия. Забравяйки, изглежда, че тези хора са чест за една партия, за всяка партия. Качествените хора са чест, но не са собственост на тази партия. Финални думи от двама ви. Какво да очакваме на предстоящите парламентарни избори? Как ще се размести пъзела? Въпросът за милион долара. Интересна кампания, със сигурност различна от тази, която видяхме, тъй като, слава богу, ръста на заболеваемост, разпространение на вируса, като че ли изглежда затихва, не казвам овладян. Надявам се, все повече и повече хора се ваксинират, стават се по-достъпни тези неща. Това ще рефлектира и на малко повече на свободата, която се прави кампанията. Надявам се да рефлектира и на свободата и на въображението на българските политици, така щото да почнат да говорят за политики на своите избиратели, а не колко мразят този или он. Защото с омраза, каквато иде, в живота нищо не се съгражда. Господин Колев, финални думи? До голяма степен ще се, според мен, това всички тези фактори ги има, но до голяма степен, според мен, ще се възпроизведе статуквото. Може би, нали, патриотите ще успеят да се представят по-добре и да влязат, но горе-долу нещата ще бъдат в този диапазон, това, което виждаме в момента. И съществената разлика може да дойде само от едно място.
това да престанат, да кажат, аз никога с тези, никога и с тези, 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 всички са гадове, с изключение на моите хора, а да намерят пътя, така че да в състояние да формират ефективно работещо управление помежду си с минимално, най-малкото минималното съгласие по определени пунктове. Благодаря ви за този разговор. В студиото на България сутрин политологът Любомир Стефанов и социологът Кольо Колев за равносметката от 45-то Народно събрание и предстоящите парламентарни избори.